Ще пътуваме към познайте къде, а именно Плевен. Това ми е аутфита за днеска. Късигащи с тази чил тениска. По-скоро с тази лит тениска. Тази шапка избрах като трапър. Ето вижте. Това ми е аутфита. Тръгвам от място, взел съм си багаж. Чантата с лаптоп. Това е другата чанта. Един сак се взимах също. И да, ще се видим във влака, може би. ЖП гарата с багажа и чакам влака и ще се видим после това. Хора, в момента сме във влака, пътуваме за Плевен. Отиваме да учим. Че съм в Плевен, оправих се в центъра, където ще уча и искам да ви покажа нещо. Най-дългата пешеходна пътека е в Плевен. Това го знаете. Сега отивам надолу към центъра. Тук съм 4 месеца, понеже ще уча готварство и да, до после. По-разимах се скрежена от един рапър, Влад Катаенчев. След малко ще сляза надолу и ще ви го покажа. Тук има нещо, тук е църквата и ще се видим после. Влога, бе! Влогваш ли, бе? Ето го Владката. Влогам, ще има водката. 4 месеца влогам. Искам да промотираш. Кое? Да се пишем откъде пиеш. Казах вече. Добре. Кажи нещо и ти. Какво да кажа? Абонирайте се за Енчев 064 в YouTube. Долу линк в описанието. Superfly Records. Най-доброто студио. Защото най-добрата скрежина може да я опитате от там до банката, до банка ОББ. Тук са най-добрите скрежини. Да знаете, Плевен. Още съм на центъра на Плевен. Разхождам се, оглеждам и вижте какво забелязах. Много яко. Направо не знам какво да кажа, мега яко. То научих още едно нещо за църквата. И сега, знаете ли кое е най-якото в тази църква? Там, дето гори огън, е вечен огън. Никога не угасва. Дъжд, зима. И да, никога не угасва, така ми казаха. И много яко, бре. Ево на плевенчани, тук май ще живеем. Училището. Буквално е училище. Това място, където уча готварство. Завърнахме се в Дасково. Липсаха ми ученически години. Четири месеца съм тук. Ще уча. Идвам да си взема документите. Сега ще ви покажа моята стая. Стаята съм, това е тя. Тук си се тъпнах компютъра, ще го нося на ремонт, ако не стане, най-вероятно ще си купя лаптоп, когато имам пари. А сега ще ви оставям, защото отивам долу да уча. Това е втори ден, ето ми го се тъпа. Снимката от кадъра ми е на дрило, които може би вече сте видяли. И същото като гледате това, съм вече в Плевен, уча няколко дни. И може да се абонирате за канала, не знам колко ще бъде дълго този влог, понеже смятам да е 4 месеца през целия престой. И да си намеря квартира тук. По-късно. Успатко. Работим и над тяло, над себе си. И учение. Готвач. Искам аз да готвя на моята верка, не тя. Аз съм Лилпими, включвам се сега, за да ви кажа, че ще излизам навън и може би ще снимам. В момента слушам песента на Верго Уникат. Защото няма. И ще излизам с едно момиче, което може би ще ми стане гадже. Пожелайте ми късмет.
Уча се да съм смирен, да аз го и защото го исках. Ай, продължаваме напред. Току-що излязах, момичето го няма. В момента отивам да видя панорамата, тъй като си обещах да я посетя. Все пак Плевен, брат, панорамата, Кайлъка, най-доброто нещо в Плевен. И в момента вървя по тази улица надолу. Може и да ви е позната, ако някой ме след. И голямо куче. И ако някой от Плевен ми следи YouTube канала има фенове, да пише долу в коментарите. И сега отивам на панорамата. По принцип трябваше да се видя с момичето, което ми пише, че идва, обаче никаква я няма, така че сами си напишете долу в коментарите какъв точно вид момиче. Не я обиждам, нямам нищо против момичетата. Аз никога не обиждам момиче. Не го правите и ви съвет. Говори лошо за вас. Сега ще ви оставям, защото вървя и искам да имам батерия, за да мога да ви снимам. Малко по-надолу, по-скоро това място, където отивам, разбрах, че е плевенската епопея от тапелата. Не е било явно това панорамата. Панорамата е явно някъде на другия край към Старогозия. Извинявам се, ако бъркам. Панорамата може би е тука, защото виждам парк Кайлъка, така че може би да не съм сбъркала. Хура, вече стигнах. Това представлява. И в момента вървя. Пеша стигнах, извинявам се за трусането. И в момента се оговорих с момичето, ще се чакаме тука. Надявам се да е много яка, защото изглежда сладка. И да, човек, може да станем грачите. Иначе ще бъде мега яко, ако заснимам на тук някой песен. Така че сега ще ви оставям и ще видите, може би, Бирол. От тук малко ми прилича на Бузлуджа. Айде! Включване, между другото, без базик, Honor Kobe Върколака БГ, ако го знаете, идвал е тук. Айде, абонирайте се за канала за още влогове и за официалния долу в описанието. Ето, цял Плевен. Тук се вижда цял Плевен, но толкова растителност в момента на този етап не. Така че ето, после разглеждаме. Стигнах. Лепи ми у Плевен, човек. Айде, мачка ми. Какво става, хора? В момента съм пред епопеята и вървя надолу. Чувам да разгледам вашия град. Айде! Ще ви снимам малко. Това пише. Който може да го прочете. Продължавам напред, който го и прочел. Тук ще стане също добра. Тук ще стане между другото добра песенка Dream. Ако дойде моят режисьор в Иванов 0 долу на 05. Между другото видях, че имам стъпала. Искам да ги чекна.
Качвам се в замъка на Рил Пими. Опа. Доста стръмни. Уоу! Аз съм приятно очарован. Вижте какво има тука. Горе има кръст. Магията се случва там вътре. И тук всичко е друго, просто българска красота. Не е идвал в Плевен, препоръчвам му да дойде задължително. Ще видим много красиви български неща, които доста рядко, както знаем, се запазват здрави целостта им. Така че много любов за България. Айде, продължаваме напред. Хора, включвам се отново. Както виждате, успях да проникна през вратата и сега ще ви снимам малко тук. Набързо. Горе, ако не успея, най-вероятно ще ме видите от друго място. Съм зарязал това, така че нека да продължаваме после по нас пътека, може би, или там надолу. Ще изберем, ще видим. Тези хора проникнах горе. България. Готов съм, хора. Нависоко съм и ще тръгвам. Ще слизам и да се видим по-късно. Чао, чао. И намерих на загиналите техния гроб. Така че по-тихо. Чувам бухал. Браво. На гробища бухал. Нека да ги чекнем. Хора на гробища. Капитана зресте спувай, леве проковайш, Михалай, какъшовай. Нещо това беше. Мир на праха им. Чай да почукам. Арка. Същото. Майора от Стович. Торбие. Покрипи. Спотека отзаде. И гора. Дали чувате не знам дали чувате совата или бухала, ако изобщо това е така, вие ми кажете в коментарите. Кажете ми, какво по-прекрасно нещо да има от това, като вървиш по някоя местност да видиш гробища и тя е сред гора. Какво по-прекрасно, направо не знам какво да кажа. Айде да експлорваме. Поход на Иколушки. Ега императорска королевска величество.
императора германского, короля прускаго, полка. Крипи. Се връщам, отивам на по-горните. Сега отивам хора на по-горните, надгробни плочи, за да видя там какво е положението, така че айде до сега. Който иска може да прочете. Там се чуват кучета, не знам дали да ходя надолу да слизам. Но нека да видим и последната надгробна плоча. Извинявам се за друсалето. Това пише. Братская могила. 9 сняжки чинове. Артилерийски бригада. Убити души от 20... Това не знам, Вада и Пъла са 28-31 август. Какво значи? И да. Хора, реших да продължа надолу. И ще се прибирам, ще се връщам и да видим последния камък плоча. Забележете коя година. 1904. Тогава е било реставрирано. Ще бъде като цяло хора. Връщам се. Влога няма да спира тук. Ще има още снимане. А вие продължайте да гледате, защото този влог, който правя, е твърде много кавъри. Защото този влог, който правя хора, е твърде много кадри заснети и твърде много обработка ми коствало и време, така че оценете това, защото този влог е твърде много време обработване и снимане. По него оценете с лайк, коментар, споделяне с приятели, така ми помагате, каквото и да е, все е нещо. Благодаря. Така че продължаваме и ще се видим скоро. Не знам кога. Надявам се да е скоро. Утре, после. Ето стигнах на яката местност. Надявам се музиката металиката да няма копирайт. И аз съм металист гот играл, така че. Чай си оправим косата, гледайте са. Сега ще правим хедбенг, хора. Какво да кажа, хора? Стигнахме на наяката местност. Айде. Год, хора. О май год. Емоцията е неописуема. Дано сте се изкефили на краткия бюро преди малко. И продължаваме надолу. Продължаваме надолу, защото сме се оговорили с хора, авери. Чакат ме на център. Пред църквата, така че вечния огън. Айде, писат. До после. Забележите как ли са вей косата. И между другото, тук има много яки момичета в този град. Мачка ми. Какво
какво да кажа, просто лус. Абонирайте ми се за канала. И... да, хайде. Който иска да го прочете. Току-що слязах от паметника, който се каза Майка България, който аз не знаех, за който се извинявам. И сега отивам надолу към центъра да си правя кефа, да си поразхода. Там имам много як графит. И да, Майка България. Много як влог. Ще се изсипам и на стерео, може би. И много як паметник. Много як град Плевен. Кратко включване за влога. Някой момиче ме позна от Инстаграм. Айде. Хора, току-що изляхме от единия учебен час. Имахме тест. Правихме го, дано съм закърпил 4 или 3, защото повече не мога. Вие ме знаете, но ако изкарам 5 и 6 ще съм много доволен по принцип. Да, правихме тест. Доста сложни въпроси имаше като заготвяч, така че има какво да се желае. После излизаме в следващия час, включваме и излизаме на центъра. Дали ще снимам, не знам, защото влога по принцип мислям да е 4 месеца, на толкова дълъг влог, по-добре не. Така че ще видим колко дълго ще стане, сигурно 10 минути или 5, така че чуваме. Просто хора, току-що свършим часовете, 2:30. Това е гледката без прозореца, така има покрив да се скача. Ами току-що ги приключихме. Взимах си тетрадката, за да мога да напиша и да науча малко. Ето коридора. И сега ще се връщам в стаята. И като цяло трудно е доста. Но не сме любими. Готвач на храни, готвач на музика. Моето мото. Сега оставам си работите, приготвям се и излизам навън. Оценките другия път ще ги кажат, ще ви кажа каква оценка съм получил. Сега влизаме. Айде, до после. Току-що се прибирам нагоре. Часът е 22:46, трябва да побързам, защото 11 часа заключват входа. Днеска, хора, знаете ли какво стана? По центъра на Плевен. Видях се стоях си и сумати момичетата снимаха с мене. И може би с едно от момичетата ще станем гаджета. Но не съм сигурен, но все пак много са яки. Днеска сумати народ се снимаха момчета и момичета с мене. Благодаря ви, че ме знаете о Плевен. Не очаквах да ме знаете. И сега ще спирам влога и ще бързам да се прибера от стаята, защото утре пак съм на лекции. Петък ще излизам с момичето, което ми даде инстаграма си и се последваха. Доста са сладки всички момичета от Плевен. Искам да си намеря гадже плевенчанка и да бъде това момиче, което се запознах. Надявам се. Така че ще ви оставям. Приятна вечер. Лош ден, намерих някакъв пакет пътека и се разхождам тук в някакви работи. Момичето, което ми каза, че ми харесват двете момичета, реших да ги заеба и да ги оставя да си гледат работата, защото ме скамнаха. Пък аз с курви няма да се занимавам. Крайна сметка и да, сега вървя сред природа, разглеждам, чувам си и айде, чао. Ще се качвам нагоре да видя какво става. Ако не, после се върна и да разуча какво има. Peace out. До мястото и тук има нещо и се вижда целия Плевен. И да, много яко. Къде стигнах, вижте какво има тук, некролози. Горе пак имаше. Много страшно. В момента вървим върху умрели души, защото там е гробището централното на Плевен. Просто реших да се разходя и стигнах до там. Нямам какво да кажа. Ще отида
и ще се върна. Малко по-надолу хора и какво да ви кажа, освен че се намирам ето тук. Доста крипи енергия. Ще вляза в туалетната и ще изчезвам. Няма да преминавам по-нататък. Айде. Ема тук, в коридора на мястото, където чакат по страшен филм. Искам да видите. Искам да видите. Смятай. Така съм облечен с къси гащи. Реших от стаята да сляза додолу. До столовата. Значи тук има нещо. Тук е туалетната. И сега ще трябва да наберам шучум, който сме видял. Намерих изоставена къща. Това представлява тя. Тук има още една изоставена сграда, която ще чекнем и да продължаваме. Хора, експорнах къщата отдолу и сега ще видим към първия етаж. Доста яка къщичка, жалко, че е изоставена. Да продължавам. Ще къде се намирам в Плевен. Намирам се тук в нищото, защото ще ходя да видя един квартал Детелини, понеже видях на Google Maps, че там има хубави богаташки къщи и искам да ги чекна за локация на песен. Да отиваме на там. Аз съм Леопими и току-що стигнах. Ето тук има хубава къща и ето я локацията в Плевен. С хубави къщи. И сега ако намеря човека, ще се опитам да вляза, ще го питам дано да ме пусне да разгледам. Защото това е нещо просто епично, хора, и гледайте какво става. Хубави къщи, човек. Случайно ги намерих на Google Maps и просто исках да ги чекна. И какво става, хора? Влязах току-що, вървя по улицата и разглеждам. Много е яко чувството да се разхождаш по такава павирана улица с богати къщи, човек. Просто да се недовършена. Тук има да... Сега ще разгледам. Страхотна локация за клип на песен или пък в някой къща с басейн, защото видях от Google Maps, че има басейни, брат. Ето тук, чудесно, брат. Муцка, тена в тен, оценка, давам. Айде, продължавам да разгледаме и тръгваме. Всички къщи, хора по тази улица на комплекс или просто парцел направен за богаташи, ми хареса тази къща. Е тази къща, защото е топ. Е тая. И другите стават. Тук е буквално за богаташи. Току-що знаете ли какво видях? Това 100% живее тук някой богаташ, никакъв начин. Чувствам се като богаташ, когато вървя по тази улица комплекс. Погледнете. За какво си говорим? Леопими на богата улица в Плевен. Дано някой ден и аз да съм... Дано някой ден аз като забогатея, като мер да съм тук, хора. Пожелайте ми успех.
И стигнах до края на улицата, ще се връщам, защото трябва да ходим на други места. Айде. И последната къща. Ако искате да виждате такива яки влогове, хора от мене, Лилпими Влогс, просто ми се абонирайте за канала, за да раздвижим алгоритъма и да станем милионери. Да, и това е. И това е, хора. Аз съм велик. Уникална емоция. Абонирайте се. Айде да продължаваме напред. Вижте тази къща, хора. Просто искам да ви покажа нещо само за момент. Емоцията е уникална. Отпада тази локация с хубавите къщи отпада за снимки, но имам една улица, която от двете страни има една къща и от другата страна има още една. Демек две хубави къщи, едната от тази страна, другата от тази. Там ще бъде локацията на песента. Много яко, човек. Уникална емоция. Какво да кажа? Просто тази локация отпада. Аз влязах, разгледах и вие ще я видите. Вие вече сте го видяли даже. Тази локация отпада. Видях хората, обаче не ме спипаха. Успях на време да обиколя да разгледам къщите. Тук е следващата. Ще видя на тази улица, ще разгледам. И ще тръгвам най-вероятно надолу. Че трябва да се връщам и както знаете ще ходим на едно място. И сега ви снимам за кратко, понеже паметта ми се запълня на телефона и се пълня SD карта. Ако някой има също съвети долу в коментарите, нека да ми даде съвет как да си прехвърлям от телефона в лаптопа, защото понеже като сложих кабел просто не го намира драйвера, телефона и да. Така че нека да продължаваме до после. Една друга уличка с едни хубави къщи. Сега ще я чекна и заминавам. Представете ли си тук за песен? Искам тебе, но не мога, защото сърцето ми се отказва. Дай ми време да бъда с тебе, но ти отнеми любовта. Твоите белези са по моите ръце, твоята рана остана в моето сърце. Да продължаваме напред. Си вървях и излязах на магистралата на Плевен и сега се разхождам, мега експириенса. Една кола ми свирна, понеже си вървя в края тук, обаче пак ми свирна и просто излязах на този път. Не се тревожите, внимавам, така че продължаваме напред. Фитнесът е полезен. Спортувайте. Аз спортувам всеки ден. И току-що се качих в стаята, след като избягах преди малко, като малко момиченце, ама се тая. Това ще бъде от този влог, надявам се да ви харесал. Ако е така, просто проснете лайк, абонирайте ми се за канала. Абонирайте се за личния, който ще има долу линк в описанието. Абонирайте се за канала на Ento-Cave. Така че просто помогнете ни да се развием и ще се видим скоро. Айде, чао, peace out. Много любов за вас, much love.